Михай! Ти си Дени! Ти си Дени, аз Ива! Аз съм Дени, това е Ива. И след дълги месеци отпуска по морета ходихме. Сега се върнахме и ще пробваме всички вкусове. Лава бер! Ако значи, не знаете, хора, това са соковете. Това е нещо, което вече сигурно повечето от вас са пробвали повече вкусове от мене. Аз се не мога да се докопам до тия, лава бер и толкова много искам и съм се Дени, айде да ги пробваме. Да, и вчера, и сега. И никога нямам в наличност, защото хора, вие направо ги разпродавате. Благодаря ми страшно много за подкрепата. Изкупувате е дума. Да, ако още не сте пробвали лава бер, отидете и го пробвайте, защото е без захар. Не мога да ви покажа кой е вкус. С калци, с магнези, с витамини B6, B12, целия B комплекс. Абе, като цяло полезно е, не е нещо вредно. Да, така че надявам се да ви хареса и се надявам на Ива да ви хареса, защото тя никога не ги е пробвала. Не съм. Виждала ги трябва на картинка. Трябва да призная, пробвала съм само розовата. Ах ти! Обеща ми! Само розовата! Еми то сега не мога, то как върви аз да го видя и да кажа не, няма да си купя. Добре, Ива е пробвала розовото, но не е пробвала нито едно от другите, така че сега ще видим нейната честна оценка. Искам да си честна, да. Наистина от едно до 10. Ама те дори хората на фен среща и да си казва, ме е любимо зеленото, червеното и аз че съм така. Добре, искам да ми обещаеш. И аз казвам, любимо ми е розовото, защото само него съм пила. Слушам. Искам да ми обещаеш, че ще си честна. И да ти харесва, и да не ти харесва. Искам да си даваш честната оценка. Добре, ще си давам честната оценка. Да, аз също ще си давам моята оценка, за да мога да подреда кои вкусове на мен са ми любими. Не, че всички да не ги харесвам, просто за сигурност има някои, които ми харесват повече. И също така ще има кървава луна 3! Най-важното е, че имаме шот. О, да. Чашата. Добре. Кое си избираш първо? Няма ли да ме изненадваш? Добре, затвори си очите, аз ще избера кое да искам да пробвам. Избери ми, добре, аз имам идея, кое искам, но да видим дали ще проработи телепатията. Е това. Верно ли? Да! Не си да не искаш да правиш ли? Синьото! Добре, значи синьото се казва Berry Blue. Значи трябва да има някакъв вкус на боровинка. На синя малина. Синя малина. Боровинка малина. Абе, за тебе едно и също. Айде, Иве! Опа! Искам само да видиш бутилката каква яка. Виж, тук имаме принтирана мечка от двете страни. Нашата бутилка, колко много пъти сме въртяли този дизайн. Давай! Не. Много! Мериша малко на сапун. На сапун? Трябва да съм честен, да. Сипвай не. Да пробваме. Давай, айде. Еха, е гад якият цвят, обаче това трябва да го признаеш. Така е. Това между другото ще е много яко за някакви неща, ако искате да си играете на отвари или виж, нещо. Виж как изглежда. Е, знаеш колко ще е яко, ако сложим едно фенерче отдолу и то ще се... Айде! Е супер яко, си не чакай, сега ще намеря. Взей телефона, давай! Слагай го отдолу. Гледай колко се е яко. Давай, слагай го отдолу, да видим. Гледай! Ая, махни това, да сложим това. Човек! Много найс! Ще най-накрая да го пробвам? Давай. Разрешено ли ми е? Разрешено ти. Няма и така готова. Защо? Чакай! Ива! Защо изпи моето? Добре, колко му даваш от едно на 10? Харесва ли ти? Не, аз просто опитам. Не, чакай, имам... Добре, сипи си още, ако искаш. Имам и познат вкус. Давай. Май има вкус леко на розовото. Какво? Не, много е странно. Много ми харесва. Обаче, както знаете, аз много обичам такъв тип вкусове, които са различни от всичко друго, което си пробвал. Ама са наистина, честно мнение, не защото сме най-добри приятели, наистина си казваш мнението. Това ми е... Искам да кажа 9 от 10. 9 от 10? 9 от 10, не за друго, просто защото имам много други. Мога ли да ги степенувам накрая? Сега не мога. А не, на всяко даваш оценка. Ама сега си мисля, че не мога да му дам... Еми, колкото 10 толкова. 10, защото си мисля, че нещо друго може колкото да ми хареса. Колкото толкова. Давай, решавай. Ами, 9 от 10. 9 от 10. Не за друго, просто... Защото имаш още 5 имам вкуса. Имам още 5 вкуса. Добре, да, се пробвам. Аз не, че не съм ги пробвал 200 000 пъти, докато ги направим. Въртяли сме над 100 комбинации, докато стигнем до тия. Верно ли? Да. Как изобщо можеш да ги пиеш сега?
Ей, остави малко бе. Ей, синьото ли ти е любимо? Кажи няма сега. До края на видеото трябва да останете, за да разберете, но... Е, Денис, маме! 9 от 10. Ти му даре 9 от 10. 9 от 10, защото... На синия... Я пишете в коментарите, вие колко давате на синия Лава Бер. Светиш син Лава Бер, това е много грей. Да, колко сега, се дава? Ивче, давам ти уникалната възможност ти да си избереш сама... Ама искам ти да познаеш кой цвят. Аз ще го избера и ти давам ти да пинеш с затворени очи и ти добре. Ще познаеш. Окей, давай. Окей. Така, така... Защото аз се бак ги знам вкусовете права си и трябва да видя да мога разпознава с затворени очи. Ето това. Това. Така. Добре, дай ми бутилката. Заповядай. Добре. Отвори си я. О, да. Чули този звук? На скъпа пластмаса. Вече го познали, бе. Ето, браво, бе, Дениса. Хора, не се кисно. Мале, влезе ми в мозъка, добре. Ай, стига го душил. Това е пинк дринк. Ей, колко... Добре, да е, хубаво. Как го познах? Как го познах? Не сме го правили 6 години, не се вика. Това е добре. Пинк дринк със сигурно. Я го служи и него на фенерчето, да видим. Всяко лава берче трябва да мине. Тест. За сега, извинявай, обаче синьото бие. Синьото седеше по-яко, но и това е готино, виж. Ма синьото е такова... Това е като полшенка във Fortnite, да. А това е като някакъв любовен еликсир. Синьото свети по-яко. Да, добре, окей. Искаш ли да пробваш сега? Розовото ти си го пробвала. Ако... Давай. Аз знам, че обичам розовото. Наистина, розовото много ми харесва. Но сега след синьото ще ми е интересно. Това е първият път, дето пробвам всичките вкуса, да. Но след друго. Така че имам чувство, че го пробвам за пръв път. Аз саде. Май на мен синьото ми харесва повече от розовото. Повече от розовото? Да. Значи розовото колко тогава е? 10. Не. Ох, трябва да намаля. Ама аз не искам да намалям. Ама... Не защото е адекватно, просто защото трябва да се степенува 8,9 от 10. Добре. А можеш да познаеш пинк дринк с какви неща е вътре? Какъв... А не го чети отзаде! Да, пише го на етикета. Лава Бер ООД. Добре. Горе, дясно. Не, газирани съставки. Има много витамини. Оф! Е, тука бе жена, пише си го на чист български. Розовото е със. Гледай какво пише. Къде пише бе? Чакай, че не мога да фокусирам. Ето, с диня и малина. Диня и малина? А, да, има вкус на диня леко. Е, да, то основната съставка е диня вкуса. Добре, сега, следващото да го изберем заедно. Не, искам да си затворя очите. Ай, като и на... И разбъркай. Добре, чакай. Аз сега знам кой е следващия вкус, който много искам да пробвам. Давай. Да видим дали телепатията ще проработи. Давай. Давай. Оп. Окей, там има бутилка. Не искаш ли червеното? Не искам да пробвам зелено. Зеленото? Еми то все пак зеления цвят ти е любим. Я да видим това как свети. Оу. Или пак синьото печели. Ма това е някакси доста такова кърваво. Да, кървовичко е. Кърваво? Mm-hmm. Ау! О, да, този звук е уникален. Човек. Това хората казват, че най-сладкото човек, за това се това казва... Човек, това мирише много яко! Казва се Sweet Red. На какво ти мириш? На бомбони. А ти обичаш бомбони? Да, мирише ми на бомбони. Ами давай. Ами да редно, така ще го пробвам. Ами добре. Това е с вкус на, сега ще ти кажа. Мисля, че беше, да. Това е с драконов плод и лимонада. Ама... то, ако не направиме простотия, няма да сме ние. Име с бяла риза съм, как можа да ме полееш? Не, не съм ти поляла ризата. Да, на ко съм? Оля ми дрехите. Благодаря ти, бе, пръсна си. Да, и аз те пръснах, давай. Не, не го изпивай цялото, кажи си мнението.
Не, то ми е, че това ще го става да се го изпия по-късно. Това ли ти е 10 от 10 за сега? Не, още нищо не е 10 от 10, аз после ще кажа. Това ми харесва страшно, наистина. А няма ли да ми дадеш да го пробвам? А ти нали го знаеш? Не искаш ли? Добре, аз съм първият тогава, който пробва зеленото в такъв случай. Като си толкова лоша, аз ще бъда също. Айде, пробвай зеленото. И виж как свети зеленото. Гледай като слайме. 3, 2, 1. О, да. Може първо поне да го помириша. Може само да го помиришеш, но аз ще го пробвам първи пред тебе. Ябълка и киви. Брутално е. Кажи да пробваш. Айде! Ей, Бого, не стига, че чакам 2 месеца, ми сега ми го дърпа от ръцете. Айде, давай пи, стига се обяснявала. Аз сега. Каква е тази физиономия, не мога да я разбера. Ти си като майка ми, радваш ли се, не ти ли харесва? Не, харесва ми, но трябва да призная, че другите три вкуса ми харесват повече. От зеленото? От зеленото, да. Добре. Те затова са 6. Да, но зеленото е много свежо. Честно казвам, мисля, че това би била напитката, която бих избрала в много горещ ден. Да си хидратираш едно. И искам нещо да ми е свежичко. Тия ми харесват като вкусове повече, чисто като вкус. Да. Обаче това е определено свежата напитка. Да. Така че 10 от 10 за свежест. Добре. Продължаваме на там, остават още цели 2 вкуса, преди да ги разположим и да покажем на Ива кои са любимите вкусове. Така, затова ги дърпам настрани и нека да ги покажем последните 2 вкуса, Иве. Иве, дай лава бера. Иве, дай лава бер на пики. Нищо и няма. Тя се снова. Виж как свети оранжевата. Майте ти е на тебе. А виж как свети лилавата. Оранжевата свети по-хубаво. Е така е, защото лилавата е по-тъмна. Добре, коя ще пробваш по... Оранжевата. Оранжевата? Да, защото имам някакво усещане, че лилавата ще има вкус на грозде. А ти обичаш грозде? Аз обичам грозде, така че искаш това е... Искаш последното? Това е малко горе-долу бита карта. Тук знаем какво предстои. Добре. Обаче оранжевото, ако бях нормален човек, ще си помисля, че сте сложили портокал. Но обаче, понеже ни познаваш... познавам, знам, че не сте сложили портокал и затова ми е интересно. Всъщност има портокал. Има ли? Искаш да ти кажа? Значи вътре има манго, мандарина и портокал. О, вау! Мирише на зима. На зима? Мирише точно... На Коледа? Да, мирише... Аз обичам Коледа, ти знаеш. Мирише на мен любим. А той червеното изглежда Коледно и ти него го хареса. Любимия ми сезон е зимата. Добре, давай. Хубаво е, но ми е най-невпечатляващото. Най-класически ти е то. Най-класически ми е, да. Да. Не, в смисъл, харесва ми, определено, но от другите 5 вкуса... Добре, дай аз да го пробвам, де. Една ли ми го пробвам? Хората искат и аз да ги пробвам и аз да си пина малко лава бер. Пини си. Ама накрая на видеото искам да ми кажеш кой е твоя любим вкус. Аз пък много харесвам оранжевия вкус, защото това е точно като лавата, оранжева. И се казва Orange Magma. И аз му давам доста повече точки от тебе, защото няма нищо лошо в това да има класически вкус. Но сега идва време за сигурно твоят любим според мене, защото Ива обича абсолютно всичко свързано с грозде. Грозде само май не обича, но обича гроздови бомбони, гроздови напитки, гроздови обувки, всичко, което е в цвят или вкус на грозде. И затова Ива, аз ще ти го отворя, но ще ти дам все пак на теб частта да го пробваш. На какво мириш? Ако трябва да съм абсолютно честен, да мирише на сорта грозда, който се казва Отел. Не знам дали... Отел, добре. Да. Мотел. Отел. Отел, мотел, бутел. Отел. Денислава, не си познаваш сортовете грозде. Но точно този сорт грозди има много такъв точно сладък вкус.
И това мирише точно на такова грозде. Добре. Да. Айде да те видим тогава. Как си познавам човека? Това значи съвсем ненарочно отиде на последно място, но си те познавам. Да, 10 от 10. Това е 10 от 10, благодаря. 10 от 10. Даже няма да ти го пипам. Пи си го ти. Няма да те притеснявам. Да. Има вкус точно на това грозде, което ти казах. Отел. Отел. Да. А, така, да знаете, отел грозде Purple Grape. Както знаете, аз съм пристрастен и всичките 6 вкуса са ми любими. Искам Ива да ги нареди от този, който най-много и харесва тук пред нея, до този, който най-малко и харесва тук пред мен. Имаш всичките 6 вкуса, така че избирай. Давай. Няма проблем. Значи имам само 2 отговора за сега. Значи този оранжевия най-малко ти харесва на тебе. А, лилавия ти харесва най-много. И сега тук, вече, какво правим? Давай. Това е много сложно, това е като някакъв шах, сега, който ще играя. Мога ти припомня на кое реагира най-много? На синята. Да. Синята ми харесва много. Да, синята определено обаче, ще е на обаче после пробва червеното. И каза, че това, и даже си го отдели настрани. Сега ти ли ще ми диктуваш как да си подреждам бутилките или... Давай, давай, нищо не съм казал. Ако трябва да съм честна, после бих сложила зеленото. Защото наистина това е уникален вкус, както казах, когато ти е топло и искаш нещо свежо, бих си избрала това. Другите имат много интересни и специфични вкусове, които много ми харесват, но понеже и това си е напитка, която може да се хидратираш, да ти е хубаво, бих сложила на трето място зеленото. Добре. После бих сложила... Еми да, 6 са! Оф! Не може ли тия двете да са на едно място? Не, не, не. Е така, е така. Не, трябва да си ги избереш. Кое ще ти е на четвърто, кое ще ти е на пето? Може пет, би... четири, три! Добре! Добре, е хубаво ти. Две! Две и половина! Розовото ще е на... на четвърто място. И червеното, което така му реагира, го слагаш на предпоследно. Не, просто защото е много сладко. Ето, това сега за Sweet Red. Да, аз обичам сладко, обаче чисто като това е определена напитка, която бих могла да изпия наведнъж. А тази може би ще ми трябва да се разделя на 2 пъти, просто защото ще ми стане сладко. Да, ти не обичаш толкова сладко. Да, но това не променя факта, че ми харесва. Добре, да, това е подредбата на Ива. Най-много харесва лилавата, най-малко харесва оранжевата, а пък така е разпределила всичко останало, докато на мене всичките те са... като мой... Коя ти е любима? Бебета. Коя ти... трябва да имаш любима. Да любима. Имаш любима. Кажи ми коя ти е. Ма това са децата ми, Ива. Как да избера любимото ми дете? Е, значи и аз знам, че майка ми има 2 дъщери, обаче знам, че обича сестра ми повече. Това стана много дарк изведнъж. Добре, ако трябва да избирам коя си взимам най-често лично аз, бих казал, че най-често си взимам лилавата и аз, понеже аз също много обичам грозде и затова като е хладна и студена, направо се скъсам да я пия, така че лилавата много ми е любима. Слагам я и аз нея на първо място, да видиш, че сме винаги на едно мнение, постоянно. А вие може да ни напишете в коментарите каква е вашата класация на Лава Бер и коя ви е любимата напитка. Пробвали ли сте всичките и ако не сте ги пробвали, как може да ги класирате, ако не сте ги пробвали всичките? Или кажете дали искате да направим огромен Лава Бер коктейл, който ние да смесваме различните сокове. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало. Това беше всичко от нас, Unboxing Antilopi и тези Лава Бер сокчета. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите един лайк за нашите Лава Бер и браво на Дени, на Анди, на Дани, на Йоан за това невероятно нещо. Лава Бер и напред! Лава Бер is everywhere!